геройский час. Волните на мирот канаритугас, патроните липсват, но волите траят, щекът се причупва, гърдите устаят и сладката радост до кратна избратната ся вселена пред тос равен ред, с една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той е връг високи, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа в плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата, някой се изкряска и трупове мъртви кръкнаха за вчаска, като демони черни на черни рояк, като урят, струпалят като живи пак. И турците тръп на друг път невидели, в едно да се бият живи и умрели. И въздухът цепят земонски и си вик. Поет се обръща на смърт и на щит. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат железни си гърди и хвърлят се с песни свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. Още миг ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристига с гръм. И днес ёж Балканът, щом буря захваща, спомни този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек от урва на урва и от век на век. Благоденственное мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, подашь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу и сохрани его на многое лето. Thank you.